Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на БНТ. Акцент във времето през следващите дни. Затопляне е по-съществено през почивните дни. Максималните температури утре в интервал от 6 до 11 градуса и вече без студеният северо-западен вятър, който ще отслабне още през нощта. Утре в по-голямата част от страната ще бъде слънчево и почти тихо, в източните райони са слаб до умерен вече югозападен вятър. За тези, които ще стават рано, температурите сутринта в цялата страна ще бъдат отрицателни. От минус 6 до минус 1, в София минус 5, на морския бряг около 0. Вятърът и в планините ще отслабне, но там и утре ще остане ветровито, с умерен и силен северо-западен вятър. Ще бъде слънчево с максимални температури в ниските ни курорти от 3-8 градуса по най-високите, около минус 2. Времето в Европа. По-топло от обичайното и все по-топло в северните части от континента. Максималната температура в Москва утре 3 градуса, Стокхолм 7. Слънчево ще бъде в страните от Централна Европа, както и на Балканите, където обаче в края на деня в западните райони от полуострова ще превали дъжд. Слаби превалявания за пореден ден и на британските острови. Проливни валежи, придружени на места от гръмотевици, се очакват утре в Италия, Испания и южните райони на Франция. И отново у нас към времето през почивните дни. В събота ще се задържи слънчево, а температурите съществено ще се повишат. В неделя ще започне увеличение на облачността и в края на деня и през нощта срещу понеделник ще има слаби превалявания от дъжд в планините от сняг. Превалявания ще има и в понеделник, когато и максималните температури слабо и временно ще се понижат. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер! Thank you.